Помолих ви да ми пратите любимите ви тиктокове, за да си посмея. Миналия път, когато го направихме това нещо, на вас ви хареса. Така че ето е втора част. Добре, първият участник е Диана. Не! Майко мила! Вау! Това оригинали беше? Майко мила! Започваме доста добре. Винаги като има бебета. Винаги смеха на бебетата ми е супер забавня. Колко е радостен. Те са на пикава от смях. Те става червен като домаче. Следващия участник. Следващия участник е Петя. Put your toes to the wall. Take one step back. Another step back. Feet together. Put your head to the wall, grab the stool, bring it to your chest, and stand up. Toes to the wall, take one step back, another step back. Feet together, put your head to the wall, grab the stool and bring it to your chest, and stand up. Cool. А, тя ме написала, че го е пробвала с нейните приятели и момчета не са могли да го направят. Така, една стъпка назад, главата опираме, взимаме стола, така. Направи го. Може би аз нещо не правя както трябва или всъщност го направих както трябва. Не знам. Следващия участник е Реджи. Мега сладър. Ох, като видя котки направо. Котки, кучета и направо с гъла. Винаги се усмихвам. На живо като има кученце, винаги отивам да го гарят. Това ще чуете най-тъпите въпроси, които майка ви може да ви зараде. Мамо, отивам да взема банани. От магазина ли си, не? Не! От Еквадора! Сине, прибра ли се? Не! Сине, спиш ли? Не! Това с прибирането винаги ми се случваше. Вечер, като се прибирах от училище, майка ме пита: Светозаре! И аз отговарям, като съм на вратата. Да? И тя ме пита: прибра ли се? И аз седя потресен и викам: не! Сине, си едеш ли? Не! Отварям го да се проветри. Митко? Да? Вкъщи ли се? Не! Това също. Сине, за риба ли отиваш тая валица? Не! Отивам на ресторант. Значи това беше, ако сте слушал някои от тези неща, може да оставите едно сладкице и да скромните надолу. Айде! Това е готино, направо на това момче. Димитър Христов. Окей. Следващия участник е... Спас. Как учителите избират кого да изпитат? Ученици, както предупредих вчера, днес ще изпитвам. Така, коя дата сме днес? 17-ти... 17-ти номер? Няма го. 7 плюс 1... 8-ми номер да стане. А, 8 като рождената дата на Елин Пелин. Кой е 8-ми номер? Мария, да. Стани и ни разкажи. Що аз, бе... Учени си, искам да ви кажа, че съм адски ядосан и ще изпитвам днес цял час. Така, избирам си от дневника произволно, да ви пиша аз по ни двойки.
Осми номер, Мария, води и почви, почви да пееш. Ако не знаеш следващия, на целия клас ще висиш двойките, защото не ми е ден. Не ми е ден. Различи осми номер, кой да е друг? Кой да е? Сега с едно просто математическо уравнение ще изберем кого да изпитаме. Така, днес сме 17. Така, 17 плюс 4 десети по косинус на трета, като спусим перпендикуляр. На 6 плюс 38 и корен на 4 по константата и хипотенузата на тангенс в триъгълник ABC равно на 8. Осми номер. А, не, не, осми номер си тръгва, защото ми писна цял ден. Айде, чао! Добре, това беше готино. Да, обаче, лично аз в училище винаги, не че ме изпитваха толкова много, но когато някой говореше в час, винаги аз бях виновен. Имах ситуация, където ми написаха две забележки в един час. Не знам как стана това нещо. Следващия участник! Еда. Аз сблъсках се в малкия ми брат. Да, ясна е ситуацията. Следващия участник е моя Даш, Зара. Някой може ли да ми обясни, защо на хората им е нужно толкова много туалетна хартия? Наистина не схващам. Да, аз смятам, че като купуваме повече храна, ще ходим по-често до туалетната, но да купувате по 10-15 ролки туалетна хартия, аз не виждам логика. И смятам, че е глупаво даже. Следващия участник е... Не знам защо казвам участник, вие нищо не печелите накрая. А, не, печелите, не се смеем. Следващия участник е Йоана Куджабашева. Използвах на сестра ми косата като... моп. Пак е потапа. Аз не знам момичето как се е навила. If I throw it back. Is it bad enough? Bad enough? When I throw it back, is it fast enough? Как гледа? Can you handle that? You even... Как се мърва вещта? Следващия участник е... Никол. Какво се случи? Как се налива? Заболяха ме бъдете от толкова усмихване с мен. Орени. Това ми напомня на първия TikTok, дето гледахме днеска. Следващия участник е Виктория! Man. Yeah. Okay. Следващия участник е Максим. Здравейте, уважаеми приятели, тъй като в предното видео ви казах, че момче от предното може да яде туалетна хартия. Днес ще правим мусака тип туалет пейпер. Слагате в туалетната да се изпече. За около 30 минути. Ето така. Слагате. Тук горе имаме нашата заливка за мусаката, която също трябва да стане за половин час. И така, връщаме се обратно след 30 минути. Нашата мусака вече е почти готова. Оп, чакаме мусаката ни леко падна. Изпечена. Хубаво е бухнала. Кипи, кипи, кипи. Кипи. Няма проблем. Така леко забъркваме. Ох. И накрая, разбира се, заливаме нашата мусака, за да стане готина. Готина да стане. Благодаря ви, че изгледахте моя кулинарен влог. Това момче е... И миналият път се смях. Следващия участник е... Кристиан. Get in the bag, get in the bag, get in the bag, get in the bag. Yeah! You in there? Your turn.
Perfect. Знам, що да се смея. Ето за това винаги му е било срам в именно тия магазини да пробвам каквито и да е велосипеди, скейтбордове и така нататък, защото знам, че ще падна по някакъв начин. Винаги се качвах като малък на тях, ама никога не ги карах, защото... Окей. Не. Не, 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 не. Не знам дали това е нагласено, ама окей. Готин пранк. Следващия участник е Кали. Мамо, тате, реших вече да живея самостоятелно. Ами добре, детето ми. Добре, добре, няма проблем. Супер чудесно! Куфарите в предвратата, ай чао! Аз говорейки на измислен език... Абунда на кака! Това смях ми напомня винаги като нещо смешно кажеш в час и накрая като не можеш да се сдържиш да не се засмееш и почваш да смееш по този начин. Всички те гледат потресени. Версач, това ни е най-продаваният продукт в последните два месеца. Абе, какво? При нас има всякакви парфюми, дочита, габаните, арманите, всичко оригинално, само по 5 лева. Да ти дам ли едно? Виж, кутията още не е отворена. Още кутията не е отворена. И последният човек, който ми пати тиктокове е Ана Мария. Тук виждаме един голям атлет. Welcome to Watch Mojo. And today we're counting down our picks for the top 10 stupidest people. Точно изрязано когато трябва. И това бяха всички участници. Благодаря ви. Ако трябва да съм честен, всички се представяхте уникално. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Абонирайте се. Благодаря ви за това, че ми помогнахте да стигна до 40 000 абоната. Тези от вас, които са за първи път тук, моля, натиснете subscribe бутона, защото 60% от хората, които гледат видеята, не са се абонирали. И да, ако искате още веднъж да направим това, нека стигнем 3000 харесвания и ще направим още една серия. Още веднъж, моля ви, пазете се, по-усмихнати, по-позитивни и до следващия петък. Пис! А, тук сте до края, защото знаете, че аз оставям някой път малки тайни. Ами, днес ще ви кажа една тайна, но се остава само между нас. Може отдолу в описанието да намерите линк към втория ми канал, който е на английски език.